Аре, чакай малко едно в едно, аре. Чакай, опа, трябва да си оправя апгрейдите на емката. Чакай, трябва да си оправя апгрейдите на емката. С какъвто лут искаме играем, нали? И без хилове. О, ама аз съм загрел. Може ли да ме оцелиш, бе? Не, това е твоя. Това как ще не се е презаредил? Ако беше сега, изключително тъпа нощ. Е така. Ама да играем на нощ. Ама аз нищо не виждам. Така е най-добрият клип. Не, точно обратно, графиките са ми супер силни. И затова не се вижда почти нищо. Буквално аз играя на 100 White. Окей, оправи си FPS-а. На колко си? На 300 FPS не може да видите. Няма ти дам Данчо Молт. Сочен съм, ама мога да те убия. Аз къде да смена тази после гейткипърка. Падна ли, бе? Ако си... Нали знаеш, че нарочно мислех, шота? Само да кажа, че аз на ранкет, като играхме, не бях загрял. Буквално не бях загрял. Аз знах и директно те поканих. Аз буквално в началото ти казах, че не съм загрял, ама ти си глух. Вече не съм. Не! Защото снайпера ми позволява да мога ти ланшот на една стена. Не, ти си аутист в момента и сам се обиждаш. Това ще ме рече аутист и знам. И ще ти дам после да ме клипнеш е така нарочно, но това ще го кътна. Аз не спам билда. Аз билда нормално. Как е? Аре, сега ти ме оцели. Оцели ме, Габи.
Не, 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 не. Не съм. Паднах долу. Паднах долу, бе! Ей, не почва. Абе, ей, малум. Ей, малумник. Като паднем долу, нали почваш от начало, бе. Аре, долу, малумник. Това защото ме таковаш. Ме мамиш. Ники, бате. Вучи ми пише нещо, спри. Ще ти клипне 2 шамара зад врата. Дребен. Мукни, бе, педал. Който фарми Fortnite 247. Аз си чета съобщението на Вуич ми, да. Да, си чета съобщението, може би, тапанар. Стапанара. Охо, бокса! Мале, как... Мале, какъв... Чакай да махна този тъп снайпер. Коя опираш и гейткипърката ти? Аз не спомням, аз спомням хамерка. Не разкрито тъп снайпер. Искам един рут на това. Рабаше на това ще би аз. Той играе с паса, ясно. Чай, че това е твое. Точно, ако ме беше. Тук всичко е твое, трябва да се махна. Ти ще стоиш с тухло, аз ще стоя с метал. Още по-трудно за тебе. Къде си, бе? Не. Добре, не може. Аз ще игра. Не, аз ще игра. Не, аз ще взема спаса, ама... Окей. Нали знаеш, че аз няма да се дам без бой.
Ей. Ето и аз бях. Аз ще вляза да се спи на суперхирото. Ще игра с един скин, с който ти не знаеш, май, че имам. И беше преди беше ми един от любимите скинове. Преди ми беше един от любимите скинове. Само да намеря кирката му. Или той нямаше кирка. Да, използвах тази кирка за него. И глайдера е идеален. Тоя. Ти той имаш ли го? Идеално. Добре, мога да направим малко по-тъмно. Чай малко. Оп, добре, бием се. Да, ти ме колна за секунда. Аз си... О, шит. Спасчо. Да, но това беше на един друг мап. Не съм хил, но ти не си беше кракнал. Те ме беше кракнал. Да. Аз съжето снимам през цялото време, така че не ме интересува. Не съм спирал записа. Дет! Това беше добро. Изчезни от бокс. Изчезни от мене. О, не. Аз да се давам без бой. Защо искаш толкова да се боксна? Добре, аре ще ти издоволствам желанието, бокснах се и какво са? О, не шит. Това беше твое, нали знаеш? Аре, доволен ли си? Ама просто си го пусни нормално и ще стане натурално. Не дай да го фейкваш. Казах ти натурално. Така че да, това беше натурално, нали? Пате, аре смили проклетия спас. Добре, аре стига съм ти се пускал. Добре, стига съм.
Затова играем... Аре. Защото може би си виж хелта. Бате, мен от миналия реалун си ме свалил някакси на 75, а не на 100-100. Бате, аре, т.е. винаги поставя пред мене. Майко, ако бях паднал заради тебе. Ще спреш да ме блокираш. Не. Разгеле! Аз ме карам хората да ми целунат дългото на помпата. 62. Не. Не. Какво? Защо това не може да се дитне? Нали знаеш? Ще я да взема спасите, виж какво тогава ще става. Аре, готово. Клипваш ме на крив макарон. Оставих ти стената на едно. На 200! На умник. Ма аз ти бях казал, че го смених. Майната ти. Не бе, опа, без искам. Добре, аре, равни. Аз не игра сейв асист, изключил съм го. Защо? Играем на 200, казах. Не ми пука. Затова играхме на ония другия мап. Да, бате! Аре, това може да е по-бързо малко. Аре да почнем един нормален нов едно, да спреш да опиташ да се клипне, защото не ти се получава изобщо. Знаеш какво? Като аз почнах да строя нагоре, той веднага също ще почне. Какво? Това беше... Тъпия грапле! Това беше заради граплера. Изкарах си го на тебе. Заслужих си го. Пате тъп, забравих колко мраз тази помпа. Защо играем пак на това? Не! Няма да се... Това беше плоста на мен, умник. На 150 съм. Почни да ме нервиш! Аре! Аз с тия, че се давам за тъпите ти ненатурални клипове. И махам тъпата спаска, защото това не е безполезна тази помпа в играта.
Тиране. Нима аз да не те убия. Аре. Какво? Майко... Ой, читърче. Дека играй като читърска мазда. Въй, как те бия. Като взе хамърката. Малък ми вика, абе, ти си не забрави, че си Имаш късе, че помпата не ми се извади. Ще ти набия 190, ще да ти за да има къде да убия със семката. Накрая, така че да. Остана, не беше малко отворен. Що си ваеш хирката, бе? О, майко, добре, най-накрая. Няма да се клипваме, бий се! Четиринайсет искаш да кажеш. Амата! Няма да... Не, аре, пикекси бе, букук. Няма да се боксна никога, вече за тебе. Във въздуха, като хакер. О, спамера, как е? Няма повече да лъжиш хората за клипове. Една трол клип. Не, брат, аз правя клип за YouTube. Аре, трябваше да я пика и спех на 15. Не, няма да се успокоя, защото почваш да ме нервиш наистина. Като се заяжда с мене. Не. Що не седиш в бокса, бе? Какво бе? Скоро ще взема другата кирка от такова. Добре, бе. Никой не вика така. Да, по-добре. Бате, ми да, на теб ти е лесно.
Това махнах рампата. Чакай. А това с твои билдове. Добре. Да. Ти как правиш два бокса, бе? Аре, добре, готово. В момента има някакъв къп. Не знам. Какво бе? Окей, аре. Ще пусна на записа, като сме батъл баса. Опа. Тилтът, естествено. Не, по-скоро или тилтът, или тука. Как кажеш? 40 бомба, трудна работа, но ще се опитаме да. Ти клади на платинум, бе. Добре, аре, ама стягаме се. Кой? Предполагах си върдвери, ще кажеш. Пат, аз имам мамут пистол, много яко, нали? Пат, мен някакъв ме бокса, имаше бати материала. Пича има помба, бата и емка и бяга къде е нормалник. Аз имам бата, мамут пистол и при мен се бият. Айде, наспамиха ме. Давате много честа с мамут пистол, издръж 10 секунди. Майко, брат, излагаме се. Ти каза да паднем тилтът. Да съм. Мен ме уби един зелен грозен скин.
Брат, как утре не ми се ходи на даскало? Но да кажа, че съм болен. Габриеле, ти някога прави ли си се на болен като си бил на училище? Кога бе? Или се върна като сме паднали на локацията или сме батъл бас. 40 бомба според мен малко преувеличено. Около 20 кила да направим, 20 бомба. Аз падам на тази къща на емката. Окей. Не мога да има по-криво същество от мене, нали? Пате на мен и напиха помпа в глава. Набиха ми помпа в глава, бата, аз един го бях кракнал. Не започваме добре. Аз отивам някъде да лутна. Аз отивам на бензиностанцията. Отивам на бензиностанция. Защо ме мразиш? Що бе? Са видя ли какво е да играеш като мене? Legendary Chest. Габи. Виж какво имам. Това ме е керило не един път. Аре бе, 15 пъти не мога да си купя един Big Shield. Да, те пият само каски там, между другото. И на мен ми набиха каска, и на тебе ти набиха каска. Да, точно това е еко. Чай бе. Къде си бе? Ма ти там не си... Оле. Уби един, не виж аз къде съм. Варе, я ще дойдам. Това да... Ще взема това и ще метна... Ето, тук ще оставя метки дуете. Но ме киви как ти си умираш, аз просто лутвам. Ела те хилна, тук има Big Shield и минта. О, леле, майко, това пича пак. Заседнах на дърво. Сега доволен ли си? Как лагна? Граплер си изпуснал, благодаря. На мен един. 30 лайт. Дет. Да.
Това да го остава ли това златното пистолетче? Или не? Аре. Не го снимам през PlayStation, снимам го през телефона. Проблема... Не, на PlayStation и аз не се чувам. Никой не се чува на PlayStation. Но това не са ги PlayStation. То трябва да имаш една специална програма, която без компютъра да си свържиш към PlayStation и да. И е много сложна работа. Аз си във фада. Къде? С кой се биеш? Къде? Аха. Чакай. Майко, пича го направо го напак на 15 стотинки. А, не, другия ме решна. Един е кракна, другия ме бие мене. Дед! Един е дед, моля те. Бате, виж аз на колко съм. Аз съм точно на едно. Леле, майко, стой. При мен има един. Дед. Той дойде да си вземе лута и пак го претрепах. Мен ме наспамиха с такова, с лилав тактикал. Габе, издръж моля те 7 секунди. О, не мен не... Да, и той мен ме уби също. Бате, не мога да ръшна, не мога нищо да направя, нямам оръжие. Имам оръжие 3 секунди, 2 секунди, 1 секунда излизам. Това с тактика дойде и ме изгърби. И бягай, просто бягай, моля те бягай. 2 секунди, 1 секунда, изчезвам от ютът. Отивам за дропа. Айде лягай. Само си слуша видеото, то е с играта. Добре, ама побързи и лягай. Okay. И не се изкъпа, нали? Че си изкъпя сам. Кога не сега трябва да легнеш вече, Петре. Добре, къпеш се, но много бързо и в леглото. Аз за колко време се къпа според тебе? За 15 години ли? Бате, те ме наспамиха. Изкемиха ме, бате, в другия бокс, не го видях. Това е мистер Тактикал. Не, това не е мистер Тактикал. Това не е мистер Тактикал, казах. Да, това е мистер Тактикал, ме спами като е нормален. О, благодаря. Между другото, да, опитаха се, но не се получи малко. Аз съм. Мислиш ли? Бате! Пича! Това пак пича ме уби! Пак спам и изчезни от ютът веднага, бате. Аре, моля те, защото ме спамят. Не си GG. Ма защо се биеш? 5 секунди. 5 секунди издръж. 3 секунди. 2 секунди. 1 секунда. И заражава. Бягам. Бягам от тук. Ако ще стоите, убият и се ребултни. Браво! Ти си на 10 HP. Да, бате, пак почна някъде да ме спами. И отгоре някой ме спами, бате. Не мога. Спамят ме с Rocket Launcher.
Аз нямам рокет лаунчер. Добре, давай, аз... бандажи. Да. Крак! Крак, моля те, убий го! Да, бате, този пич за 15 път ме уби. Това е най-лошата игра, която съм играл на Reload. И не се базикам. Да. Няма ребутване. Искам ревенж. Искам ревенж. Искам реванш. Да, то няма ребутване вече. Яко. Ми кеф. Ще взема. Приятеля му ме нокна и ме убивате. Намари ми лампомбата и аре. Пише има златен спас. Едно черно-бяло с зелени очи суперхиро. Който мен ме пушне. Само по звука знам, че е спас. Седем отбора сте. Аз имам 3 кила, ти имаш 9. Добре сме. Що снимаш с фейскам изобщо? Ръжката. Ти си на Макс Мац. Да. Ти общо, ако имаш макс материали от всичко, ще имаш 150 билда. Един билд е 10 мац. Ти се наиграеш за Марс. Трябва да се разкажеш тук. Зоната не ти връзва. Зоната не ти е връзвала. Четиридесет и 5 минути видео. Да. Видеото. Имаш само 6 билда с метала. Ако оцелееш първо и второ 20 бома няма